Добър ден и добре дошли. Първо ще започна с изразяване на благодарност на всички ръководители на отговорните институции, които взеха участие в днешната консултативна среща, на която разгледахме отношенията на България с Република Северна Македония в контекст на евентуалното решение на Европейския съвет за покана за започване на преговори за членство на нашата югозападна съседка. Приемането на Република Северна Македония в НАТО и Европейския съюз е важна стъпка за гарантиране на мира, стабилното развитие, устойчивото развитие и просперитета на Югоизточна Европа. България винаги е подкрепила принципно и последователно европейската и евроатлантическата перспектива на Република Северна Македония. Нека не забравяме, че ние първи признахме независимостта на тази страна. Воден от тези принципни съображения, българското правителство, знаете, инициира подписването на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество, който се очакваше да реши надслоените с десетилетия проблеми в нашите отношения и да даде импулс и нова перспектива в развитието на тези отношения. Липсата обаче на конкретни условия, измерители и срокове в този договор доведе до драстичното изоставане в неговото изпълнение от процеса на европейска интеграция на Република Северна Македония. Нещо повече, въпреки огромните усилия, положени от българската страна, съвместната комисия по исторически и образователни въпроси не постигна особени резултати. Особено напоследък те са обезпокоителни. А също така и поведението на нашата съседка пораждат несигурност и недоверие. При тези обстоятелства и при очакваното още в средата на този месец решение за започване на преговори с Република Северна Македония от страна на Европейския съюз, участниците в днешната среща постигнаха принципно съгласие, че са необходими незабавни действия за национална позиция, за изработване на такава позиция, с ясни изисквания и критерии, които да защитят българският национален интерес. Тези изисквания и критерии следва да залегнат в преговорната рамка и да станат задължително условие за приемане на Република Северна Македония в Европейският съюз. Българското правителство се ангажира да формулира и ясни крайни цели, които да бъдат постигнати преди приключване на преговорния процес за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз, а също така и конкретни междинни цели, които да бъдат решавани на всеки последователен етап от този преговорен процес и то с ясни измерители. Такава една позиция следва, разбира се, да бъде представена и да бъде запознат и българския парламент с нея. Също така, особено внимание, най-вече трябва да се обърне на учебните планове и програми, на текстовете в учебниците, на надписите в музеи и на паметни плочи и на позициите на обществените медии. Защото постигането на европейско добросъседство трябва да бъде основният критерий за успешен преговорен процес. Важно е да се очертаят и така наречените червени линии, които трябва да гарантират, че
европейската интеграция на Република Северна Македония няма да бъде за сметка на употребата на българската история, език и идентичност като разменна монета. И това трябва да бъде важно и трябва много ясно да се поставят открити условия предварително, при неизпълнението на които да може да не се дава ход на следващите етапи от преговорния процес. Това трябва да бъде ясно предварително. Това трябва да бъде заложено ясно в самото начало на даване на старта на преговорния процес с Република Северна Македония. Една такава открита, коректна и конструктивна позиция, ще повторя още веднъж и на това държа, ще бъде не само в защита на българският национален интерес. Тя ще бъде от полза за Европейският съюз, защото няма да допусне внасянето на междусъседски проблеми в нашето европейско семейство и ще покаже зрелостта и отговорността на България за стабилността на съюза. Ще бъде от полза най-вече за самата Република Северна Македония, защото ще внесе ясни европейски критерии и устойчивост на процеса на европейското приобщаване. На днешната среща поставих на масата и въпроса за air policing-а на въздушното пространство на Република Северна Македония. Имаме също така принципно съгласие, че българското правителство ще използва всички лостове в рамките на НАТО и, разбира се, в диалог с нашите партньори, така че да поеме своята част от отговорността и да се включи в носенето на такова дежурство на ротационен принцип. За това нещо имаме и средства, и възможности, а носенето от базата за постоянно базиране не изисква преразход на средства. Това ще покаже още веднъж конструктивната и отговорна роля на Република България в регионален и съюзнически план. Благодаря ви.